Електрическият Ford Mustang Mach-E беше официално представен точно преди 2 години. Още в началото на тази година първите клиенти получиха своите автомобили. В Мюнхен направи пазарна премиера най-мощната версия на модела, носеща означението GT. Автомобилът е оборудван с адаптивно окачване MagnaRide и има 20 солови колела. В салона са монтирани спортни седалки Ford Performance и мултифункционален волан, облечен с велур. На много места има апликации от полиран алуминий и типичната за моделите емблема. Мощната аудиосистема е производство на Bang & Olufsen. Задвижването става от 2 електромотора за всеки мост по един с обща мощност 465 конски сили. Общия въртящ момент е 830 Нм. Електрическият SUV се ускорява от 0 до 100 за 3,5 секунди и има ограничена по електронен път максимална скорост от 200 км в час. Акумулаторните батерии с капацитет 98,7 кВт-часа осигуряват автономия до 500 км благодарение на системата Intelligent Range.